Сепаратистският лидер Карлес Пучдемон се отказа да се бори за нов мандат като премиер на Каталуния, съобщи Ройтерс. Новината идва точно 10 дни преди да изтече крайният срок, в който парламентът в областта трябва да посочи свой нов лидер. Ако до 22 май местните депутати не изберат премиер, то по закон ще бъдат свикани нови избори. Освен че обяви оттеглянето си като кандидат за поста, Пучдемон посочи и свой наследник. Това е 55-годишният Ким Тора. Неговите задължения ще включат опазване на вътрешния ред и защитата на правата на Каталуния пред авторитарното управление на държавата, която не иска да преговаря. Той ще трябва да защити и решението взето на 1 октомври за независимостта на областта. Става въпрос за един пълен мандат, потвърден и на изборите на 21 декември. Според анализатори, решението за избиране на приемник е добър знак за излизане от политическата криза в областта. Ким Тора е ново лице за обществеността, но има подкрепата на мнозинството депутати в местния парламент. Тора очаквано е силно свързан с сепаратистското движение за отделяне на Каталуния от Испания и търпи сериозни критики от Мадрид. Той е подкрепен от партията на Пучдемон заедно за Каталуния. Тора разчита на поддръжка и от сепаратистката партия Леви републиканци за Каталуния. От извънредните избори през декември до сега каталунският парламент 4 пъти се опита да избере премиер, но всички кандидати са или в затвора, или извън пределите на Испания, което прави кандидатурите им нелегитимни. Карлес Пучдемон все още се намира в Германия.